А какво е да получиш живот? Благословия. Благослови от кого? От Бог. Какво е да получиш живот? Господ дава живот да живееш, да се трудиш, да създадеш семейство и така нататък. Какво е да получиш живот? Подарък. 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 Да имаш живот, примерно да имаш семейство, приятели. А какво е рождения ден за тебе? Ден, на който съм се родила. Пак благослови от Бог. Какво е рождения ден за вас? Празник, който се черпи за здраве, да си здрав и така. Какво е рождения ден за вас? За теб? Най-хубавия празник. Празник? Празнува ли си го предварително рождения си ден? Никога. А би ли го сторила? Не. Защо? Защото не е хубаво да се празнува преди да е настъпил деня на рождения ден. Не е хубаво. Не е редно. Не е хубаво. Празнува ли си го по-рано? Т.е. преди датата? Не. Не е и редно. Т.е. не би го сторил? Не. Празнува ли си го предварително, преди датата? Не, никога. Би ли го сторила? Не. Защо? Защото не можеш да празнуваш нещо преди да си го преживял. Празнува ли си го по-рано? Не. Предварително, в смисъл преди да е дошъл? Не. Би ли го сторила? Не. Защо? Просто не съм се родила по-рано. Би ли приела поздравления за него преди да е дошъл? Не. Защо? Защото не е редно. Преди това да ми се чиститат рожден ден, просто не се знае дали техните поздравления ще имат смисъл преди това. Разбирам. Редно е да съм поздравена на рождения ми ден. Разбирам. Тоест би ли приел поздравления, системно поздравления за него, така преди да е настъпил? Не бих приел, защото не е редно. Защо мисля, че не е редно? Как може преди... С една дума, преди да си се родил, някой да те поздравлява. Така ли излиза? Това е рождената радост, когато си се родил. Да. Би ли приела системно поздравление за него преди той да идва? Не. Защо? По същата причина. Бих казала благодаря, но изчакай. Просто бих казала малко е малумено. Какво правим с него? Проблема е негов.